Това е една картина с история. Историята за невидимите нишки между хората и невинното им докосване, било то леко допир, китка с китка или поглед. В тази картина има много символика. Има 11 цъфнали божура, има много зеленина, злато и разкош. Човекът, който ми я поръча, беше развълнуван. Честно да си призная, доста се притеснявах в началото, като приех поръчката. Особено като знаех, че в един момент ще ме притисне и за срока. Обаче съм много благодарна на тази поръчка, защото за мен също беше преживяване и приключение. И определено мога да накажа, че надградих. И най-големия медец беше за мен, когато човек каза, че съм надминала очакванията му. Благодаря. Картината няма име, поради простата причина, че аз вярвам в това, че всеки трябва да даде сам име на картината, която притежава. Аз съм просто проводник, който работи с четка и бои. Някой казва, че любовта лекува. Някой казва, че любовта и мъката разболява. Аз вярвам и в двете. Всичко е въпрос на избор. И определено всичко ни дава и всичко може и да е положително. Мъката трансформира и болката по най-добрия начин. А любовта е най-чистата радост, която може да има всеки, ако си го позволи и се осмели.